Полицай. Няма. Rapaholic Studio. Аз съм нителен, като човек поставен между удивителна и въпросителен. Но съм изтърчи като на Rolls-Royce емблемата и съм винаги единос напред в схемата. Личи си кои са тъпите и кои са къпите, липсват ли ти зъбите. Познавам много долни наркомани, от такива пушат фасове до абсолютно пластмасови. Двете линии Булево кашел, бек млад, ма се сла Супер си тъпак, пипай дългото чорапче, така си супер. На букука сока си, мачкаш ли пишока си, в ебак ти шока си. Шок. Кой пръдна в чая, живееш празна стая, жена ти е оная, ебаха я накрая. Айде, с нас ти е най-добре. Айде, пани ма за гайдите. Айде, началото са парите, бе. Айде, горе ти е най-добре. Айде, с нас ти е най-добре. Айде, Пани ма за гайдите. Айде, началото са парите, бе. Айде, горе ти е най-добре. Бас сме чубас, всички да го барате. Ща зарина с пари, ама от старите. Хиля се и кашлям, кихам, брашлям. Парам по-добри печета от Ким Кардашян. Моя нов стил, брат, знаеш каква е хватката. На козирката ти на шапката. Майче ще забаля, с карта ще покаля. Лента ще направя, по нея ще пързарям. Ляв джоб кос, десен нови нос. Толкова много имам, че ти трябва втори нос. Бял дроп пол, гадже супер кол. Дай го малко изи, брат, коса се надолу. Бич, плиз, марш, батко вие ларш. Влизам на шпагат и терена става наш. Езикът ти подут, задника батут. Носят ти деца в лимитиран скъп капут. Айде, с нас ти е най-добре. Айде, пани ма за гайдите. Айде, началото са парите, бе. Айде, горе ти е най-добре. Айде, с нас ти е най-добре. Айде, Пани ма за гайдите. айде, началото са парите, бе. Айде, горе ти е най-добре. С колата съм, не пия, ще карам. Искаш ли утре да ходим да бягаме? Двамата тигри и малкото колибри. Криси, къде отиваш ти, бре? Амфети с фибри. От толкова много е лата. Всеки ден се режа, аз съм салата. Не си на работа, взимам си заплатата. Търсете нямата, къде си, бе? Говорят ти за Мерцедеси, бе. Новата ми цел е стария CL. Да знам кой какво е взел. Те момчета каквото несоха, всички с мен текста четоха. Ела при мене, искам нещо да те пипам. Пишат ми имейли и жени и шипмейли. Казват, че без любовта силиконът другър, да. Контрол C на мадото, контрол V на окото. Пип. Айде, с нас ти е най-добре. Айде, пани ма за гайдите. Айде, началото са парите, бе. Айде, горе ти е най-добре. Айде, с нас ти е най-добре. Айде, Пани ма за гайдите. айде, началото са парите, бе. Айде, горе ти е най-добре. Дюджети в кюсъпници, всичко е окей. Дюшеци летни птици, все по-окей ще става. Гъза 4 цици, всичко е окей. 3 гъза и 4 окей ще става. Дюджети в кюсъпници, всичко е окей. Дюшеци летни птици, все по-окей ще става. Гъза 4 цици, все по-окей ще става. Всичко е окей. Айде, аз ти е най-добре. Айде, пани ма за гайдите. Айде, началото са парите, бе. Айде, горе ти е най-добре. Айде, с нас ти е най-добре. Айде, Пани ма за гайдите. айде, началото са парите, бе. Айде, горе ти е най-добре. To make a new screen recording, click the Record the Screen button. If you already have an audio or video recording you'd like to use, click the Import Media button. When you're done with your video project, you'll need to click the Produce and Share button to create a shareable video. Expand this menu to see a variety of presets. We have a new video player that plays back your MP4 video and includes other interactive features like table of contents, closed captions, quizzes, and even hotspots. These features are available when hosting your video on TechSmithScreencast.com
or the video and player on your own web server. This player provides playback on multiple devices with just one video, whether it's a phone, tablet, laptop, or desktop computer. Well, it's time for you to try Camtasia Studio for yourself using the content on the timeline, or better yet, create your own. We have lots of free tutorials on our website, and I recommend you begin with the Getting Started series. Also, the help file inside Camtasia Studio tells you how to use each of the Camtasia Studio features and applications. One last thing, if you ever want to open this Getting Started project again to view or practice with, use this link here. Thanks for watching, and we hope you enjoy Camtasia Studio.